Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Двама събеседници, Таня Станева и Ивайло Мирчев. С Таня ще си говорим за психологическите операции и истерията около... Истерия го наричам съвсем съзнателно, около украинския сайт Миротворец. С Ивайло Мирчев ще поговорим по една друга актуална, гореща политическа тема. Какво се случва с пристанище Росенец? Без да губим излишно време, започваме директно разговора с днешния ми събеседник Ивайло Мирчев. Ето го и него. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря за това, че приехте поканата. Наистина повиши се напрежението за пореден път в България около Росенец, да го наричаме събирателно. И напълно резонен е въпроса какво става с Росенец, но не само с пристанището, а и с барбекюто на Ахмед Доган, неговото частно пристанище и всички проистичащи от това съмнения, доколко цялата ситуация там е легитимна. С едно изречение, може ли да кажете, разговора за пристанището обхваща ли пристанището на Доган? Не. Не го обхваща. За пристанището на Доган преди, може би, около 3 седмици последно пуснах въпрос до министъра и се оказва доста интересно. На институциите си прихвърлят отговорността по всякакъв начин, различните служби, т.е. няма как да отидат трима депутати с една фадрома и да го съборят. А и в интерес... една гумена лодка също. Да, и не съм убеден дали това е най-смисленото, може би по-смисленото е то да бъде одържавено и да си останено да бъде собственост на държавата, а не да бъде събарено. Но по-големия проблем там е, че за две години с поканалния ред, институционалния, са съборени две сгради. А незаконните са доста повече. Имахме дори един интересен случай за основната сграда, която трябва да се събаря. Се обявяваше обществена поръчка от областния управител, но нямаше фирма, която иска да я събори, тъй като в изискването на обществената поръчка пишеше фирмата да бъде член на камерата на строителите. Ама камерата на строителите са така нещата, че никоя фирма не иска да кандидатства, за да събори самата постройка. В един момент ние намерихме, бяхме решили в един момент да правим фирма, която да строителна, с която да събаряме, защото реално става дума за две фадроми, които са нужни, малко друга техника и работници. Дори имах разговор с областния управител на Бургас, включително по времето, когато бяхме на власт, и очаквах реакция, обаче бяхме саботирани там, което е доста любопитно, така че там до момента са две сгради, а по отношение на самата Марина, институциите, имам подробен отговор от министъра преди около 3 седмици, ако не се лъжа, е на сайта на Народното събрание. Три институции си прехвърлят отговорността по отношение на порта. Това е интересно. Държавата няма ресурс със собствени средства, без да наема фирми подизпълнители, да събори един незаконен строеж. Така ли излиза? Аз пак да кажа, че в случая, да, за самата сграда няма ресурс, с който да го събори. Тоест сега няма две фадроми и един кран? Не. Общество. Има си процедура и процедурата е следната. Областната управа прави обществена поръчка и по тази обществена поръчка трябва да се явят фирми. Но в условията на обществената поръчка фирмите са членове на камерата на строителите. И те не искат, защото... Да. И те не искат, защото могат така. Интересен е този казус. Тъй като сме от доста време, сега, не като да не е направено нищо, да е постройки съборени, ясно е, че това не е достатъчно, обаче по отношение на самата Марина, пак да кажа, нашето мнение е по-скоро, и тук Митко Найденов има инициатива в тази посока, и тя да бъде одържавена, а не да бъде събарена, защото макар и незаконна в момента, водеща се поземлен имот и така нататък, всъщност е доста прилично направена. И трябва да се вземе държавата, както с нефтиния терминал в съседство. Това ми подсказва, че трябва да посвета отделен епизод на Контракоментар, може би включително и с въпросния Митко, но по-натам. Сега наистина да поговорим за енергетическия обект Росенец. Ако правилно разбирам аз от това, което е публично достъпна информация, става дума за действия, които са насочени срещу пристанището, докато самата рафинерия, тя остава на заден план. Доколко това е целесъобразно и доколко то би решило проблема, защото струва ми се, основните спорове около самата рафинерия Лукойл
са в две посоки. Първата е доколко не става дума за на практика икономически интерес на Руската федерация, която води война срещу Украина. Първият въпрос. И вторият въпрос е цената на горивата в България. Доколко разделяйки пристанището, то е логично, разбирам, и сигурно икономически има логика в това, а и правно, но доколко разделяйки нещата и насочвайки политическите усилия върху пристанището, се решават другите проблеми, свързани с прихода на средства, на пари за Руската федерация през самата рафинерия и проблема с цените на горивата на българския пазар? Ами, това е процес. Сега, първият етап е пристанището. Ще има и други етапи, които ще бъдат там тясни в следващите седмици. Но тук по-големия проблем е да спомним откъде тръгнахме. Ние тръгнахме от една фаза, в която на нефтения терминал не бяха допускани въобще български митничари. Имаше руска охрана, която спираше всеки, който посмея да влезе. И той никой не смееше да влезе. Нямаше измервателни уреди. Дори имаше много съмнения за злоупотреби от най-различен тип. В момента сме, между другото, съвсем наскоро служебното правителство на Радев, ако си спомняте, Лукойл дойдоха и изкараха няколко министри на пресконференция, да, които в общи дни се врекоха и се действаха на Лукойл за удължаване на тяхната концесия. Сега тук президента излъга онзи ден и трябва да сме честни да го кажем, когато каза, че той не е удължавал никаква концесия, нищо подобно. Има много ясен регламент, санкционен на Европейската комисия, който казва, че подобен тип стратегически обекти, като нефтения терминал в Росенец, трябва да бъдат отрязани от възможността въобще до тях да има достъп руски компании. И точно за това беше инициативата на Лукойл, за да не им се вземе нефтения терминал. Те наредиха министрите на пресконференция, обявиха как ще свалят цените. И по този начин мина някакси незабелязано това, че всъщност служебното правителство на президента, вместо защити националния интерес, даде на руснаците нефтения терминал Росенец за още 26 години. Тогава ние се възпротивихме на това, нямахме никакъв властови механизъм да реагираме. В момента имаме такъв властови механизъм и правим точно това, което сме обещали в предизборната кампания, като трябва да е ясно, че нефтения терминал е само една от стъпките. Нито едно от обещанията на Лукойл не се е изпълнило по никакъв начин. Те не внасят данъци в големи данъци в хазната, корпоративни им данък. Продължават се всичките стари техни изпълнения. Никой не смята да се съобразява с националния интерес. И хубаво е такива компании, без значение дали те са руски, американски, каквито и да са, трябва да знаят ясно, че тук има държава, тази държава има воля, има решителни хора, които са готови да отстояват интересите на страната си. Това не са празни приказки. И ще го правят до тогава, докато имат възможност. Ако някой има и други държави, в които може да оперира. Разбирам ви, аз се опитам да разбера връзката между това да бъде върнат държавния контрол. Аз не обичам думата удържавяване, но виждам, че и социалистите не я обичат. Нали? И ваше изказване от трибуната го подсказва това нещо, че БСП са против сякаш възстановяване на държавния контрол върху този обект, но няма, нали, да говорим за тези политически подмятания в парламента. По-скоро наистина се опитам да разбера връзката между възстановяване на контрола на държавата върху пристанището и работата на рафинерията. Каква е пряката връзка? Защото включително и вие сте член на Комисията по отбрана и енергетиката. Енергетиката, да. В един свой текст в Twitter от 2 дена, от 20, описвате 10 точки, които са свързани изцяло с дейността на рафинерията, на Лукойл. Пристанището е отделно от нея и как връщане на контрола на държавата върху пристанището ще промени работата на рафинерията? Ще разруши монополното положение на рафинерията и свързаните с нея компании на българския пазар. Не пряко. Но в момента, ако вие, например, решите да продавате горива в България, искате, не искате, в голяма степен зависите от Лукойл. При определението на цените, при определението на най-различни бизнес стъпки, това нещо, това влияние трябва да бъде намалено. Но нашата мотивация по отношение на нефтения терминал в Росенец е съвсем ясна. И тя е регламента на Европейския съюз и ние се изпълняваме регламент на Европейския съюз. Войната, която Русия започна в Украина, промени много
ситуацията и в България и използваме това, за да можем да изпълним изцяло регламента на Европейския съюз, да намалим влиянието на Лукойл в... И тук не е въпроса персонално за една компания Лукойл, а проблемът е, че първо с приходите на Лукойл се финансира военния бюджет на Русия, и второ Лукойл се използва като плацдарм за така, развитие на руските интереси в... Да, аз с това съм съгласен и въпросите, които задавам, те няма за цел да се противопоставя на идеята. Аз съм за това, колкото може повече да се извади Русия от икономическия живот в страната. Като говорим за горива и, примерно, ако хипотетично с вас направим една бензиностанция, нашият проблем няма да бъде струва ми се Росенец, а ще бъде възможността да съхраняваме в български акцизни складове гориво, което ще внесем от някаква друга компания, независимо коя е тя, нали, австрийска, румънска, Ромпетрол, ОМВ, това няма никакво значение. И това, струва ми се, не минава през терминала, не през терминала, а не минава през пристанището, може би е терминал термина, не минава през пристанището Росенец. Тоест, законодателните усилия не трябва ли да са насочени в тази посока, и това го задавам този въпрос редовно и на депутати, и на икономисти. Всъщност, ние си граничим с две държави. Едната е шенгенска, другата, може би с нас ще стане шенгенска, на Гърция и Румъния. Не е ли разумно именно да се освободи, либерализира пазара, да се премахне законовата забрана за това само български акцизни складове? Защо е необходимо една фирма, която търгува, компания, която търгува с горива, да не може да ползва съседни в Гърция или съседни в Румъния акцизни складове, което би облекчило много и би освободило пазара в много голяма степен? И пристанището тук ми се струва не част от този разговор. От този конкретен разговор не. По отношение на този конкретен разговор с Мартин Димитров от около месец подготвяме промени, които ще обявим съвсем скоро. Това е добра новина. Да, и са точно в тази посока, но не искаме да разкриваме повече, защото ветровете в този бизнес са много сериозни и нямаме никакво намерение да, така, да даваме хляб предварително, но този пазар трябва да бъде, да изглежда европейски, а не да изглежда васален руски. Да, едно е да имаш оттатък Дунава склад, който да ползваш, и друго е да караш от, не знам, примерно, пак ще дам пример, от Австрия тирове да идват през седмица-две. И не само. Да, и не само това, и възможността по-голям процент от акцизните складове да се използват от други търговци, но това те първа, ние можехме да сме го предложили вече, но го консултираме с хора от бранша, за да може то да е доста добре изпипано, защото ние сме в момента в ролята на политици, не на експерти. Да, темата е чувствителна, с това съм съгласен, и една неволна грешка може да промени логиката на пазара със сигурност, да създаде условия за нови монополи или картел, това ми е пределно ясно. Връщаме се на пристанището. Хипотетично, какво ще се случи, ако това решение, което вчера взехте, имаше разправи около това дали може в един ден да се вземе ударното гласуване и Възраждане, и БСП мисля, че бяха против, и ИТН също мисля, че имаха възражения. Какво ще се случи хипотетично, когато това парламентарно решение влезе в сила? Какво става с пристанището и как то се отделя от рафинерията? Какво точно се случва функционално? Нищо не става с пристанището, то просто става държавно и Лукойл започва да плаща такси на държавата. Държавата си връща контрола и държавата знае точно колко танкера петрол минават през него. Защото в момента уж на теория трябва да знае, но реално не е точно така. Лукойл ще продължи да си работи, никой не иска да спира рафинерията, тя трябва да си произвежда, никой не е също частната инициатива или нещо подобно, но нефтиният терминал, пристанището трябва да си бъде държавно. И Лукойл да си плаща съответните такси, както го е правил, между другото, между 2000-та и 2011-та година, преди да вземе концесията на Росенец. Доста добре да си е работил Лукойл, без никакви проблеми тогава. Така ще бъде и сега. Никой няма да извива ръце, никой няма да изнудва или рекетира по някакъв начин самата компания. Тя трябва да си работи нормално, като един нормален бизнес. Но пристанището трябва да си бъде държавно. Това е обект от стратегическата ни инфраструктура. Да. И няма как на 100 км от там да хвърчат бомби, а пък ние тук да се правим и да даваме на руска компания. Стори са наистина? Добре, може да са малко повече, но всъщност ако трябва да са... Да, няколко стоти, да. Не се заядам... Не. Трябва да са стотина последния воден дрон, който беше ударил един кораб близо до Босфора. Трябва да са около 100 км. Така че не е отговорно от наша страна да не предприемем мерки в подобна ситуация. Така. И държавата установява контрол, връща си контрола върху това. Ще бъде ясно колко танкера, с какви обеми пристигат там,
Вероятно Лукойл ще започне да плаща такси, данъци, както и да се наричат върху тези обеми, които влизат и излизат. Това отново струва ми се няма да промени отрицателно логиката надолу, няма да свали цената на горивата на пазара. Дори струва ми се не е изключена логиката, според която ми да, ето ние плащаме в момента повече такси, защото то не е наше, не е под наш контрол, бала-бала. Това да повлия и на, с като повишение на цените на горивата на пазара или няма такава логика, бъркам? По-скоро няма да повлияе. Така, според нас по-правното в момента е да няма особена промяна в цените на горивата в никаква посока, тъй като не е целта да бъдат увеличавани таксите към Лукойл. Съответно, те ще се разберат с Министерството на транспорта, но няма такава опция, в която ние да удържавяме пристанището, за да тормозим Лукойл, да им увеличаваме таксите или нещо подобно. Би трябвало всичко да си е нормално. А ако някой се опита под някаква форма да предизвика криза на пазара на горива, това ще бъде апазарно, непазарно поведение и съответно ще бъде доста бързо покрито с внос от съседните страни, за който вече има готовност. Така че не бива някой да си прави илюзии, че под някаква форма може да рекетира, да изнута българската държава, да плашва, защото ако се спомнете на тази конференция преди няколко месеца с министрите, когато се бяха наредили с Лукойл, нашите министри само кимаха, за съжаление, аз бесен гледах тази пресконференция. В общи линии имаше... Често се случва подобни неща, да. Да, имаше едни такива знаци, че видите ли, ако не приемете това удължаване на концесията, те тук едни големи кризи ще настъпят сега, а ние това можем да направим, ние онова, нищо подобно не трябва да се случва. И този малко руски манер на правене на бизнес и на извиване на ръце, за да се случва едно или друго, трябва да бъде забравен, трябва да бъдат спазвани нормалните европейски правила, правилата на пазарната икономика и нашия апел винаги ще бъде в тази посока. Ако няма съществена промяна в начина, по който функционира Лукойл, ако така или иначе достъпа до рафинерията на суров петрол зависи в основна степен от черноморския достъп, т.е. от Босфора и така нататък, тогава отново с какво е положителното в този акт? Освен политическото послание, нали, ние отнемаме от руснаците един ресурс, какъв е практическия икономически ефект от това? Тъй като в крайна сметка наистина достъпа на танкери зависи от таксите през Босфора, пропусквателната способност, таксите върху обем, не само нали, кораб като мине, танкер като мине, нали, плаща такса, но и според обема, единиците там, които превозва също, нали, се уск... Не мога да разбера какво се променя като логика, ако се твърди, и тук не знам, и затова кажете няколко думи, защото и тук аз се губя. От една страна чуваме, че Лукойл не може да работи с руски петрол. От друга страна чухме наскоро покрай санкциите, чухме, че Лукойл вече не работи с руски петрол. Тоест, пристанището как влияе върху тази част от разговора, който не е само политически, той може би технологичен и икономически също. Достъпа на друг петрол, пристанището може и да е американско или не знам какво, френско примерно, нали, да го дадем на концесия, но то няма да промени възможността там да отива определен петрол. С колегата Мартин Димитров следим много внимателно този процес. В момента Лукойл работи с 80% руски петрол и 20% неруски петрол. Преди началото на войната той работеше 60 на 40. 60% руски, 40% неруски. И в момента има достатъчно петрол и в Черно море и няма никакъв проблем за това рафинерията да бъде... Какво значи има петрол в Черно море? В танкери? В танкери. Okay. Не в самото Черно море. За да не зависим от Босфора. Но дори да трябва да зависим от Босфора в момента, и в момента в Босфора постоянно минават танкери, те не са спрени по никакъв начин. Сега, верно е, че там се чака, например, 10-15 дни за танкери, но това е въпрос на организация. В крайна сметка, когато някой е логистик и знае, че трябва 15 дни да му чака танкера, ами ще направи така организацията си, че тези 15 дни са един буфер. То това са елементарни неща, да, които търговците на женския пазар ги умеят. Какво да говорим за снабдяването на една огромна модерна рафинерия с петрол. Така че не се очаква абсолютно никаква криза, не се очакват никакви проблеми с доставките на петрол. И всичките тези приказки за това как, ако нещо се случи с рафинерията,
видите ли, няма да има петрол, как ще пресъхне всичко. Не, аз съм далеч от тази мисъл. Аз се опитам да разбера какво променя. Вас... Решението влиза в сила, да речем, в понеделник, други ден. Какво променя това функционирането на рафинерията? Нищо. Достъп на петрол? Нищо. Абсолютно нищо. Абсолютно а ползата за държавата тогава е единствено в таксите и върху и от политическия жест, нали, че отнехме от руснаците ресурс. Пак да кажа, че това е процес. Тоест, пристанището и взимане, връщането на пристанището на държавата, освен това, че влиза в отново е собственост на България, чисто стратегически изключително важно, е част от малко по-дълъг процес, в който Лукойл трябва да се научи да си плаща данъците в България, се съобразява с българската държава, а не да се държи като някакъв съветски дерибей, който е забравил, че Брежнев вече не е на власт у нас. Плащането на данъците, да речем, че таксите... Само да довършим. Нашата голяма цел е Лукойл да се държи като нормална компания. Тоест, в рамките на страната ни да остават всички дължими данъци, а не да се държи като една офшорка, която източва всичко и парите, и приходите заминават някъде в чужбина. Всъщност, те в момента отиват в руския бюджет за финансиране на войната. И точно за това отнемането на пристанището от Лукойл, връщането му държавата е част от малко по-дълъг процес, в който, ако се спомняте, ние миналата година, пак по наша инициатива на Демократична България, с доста трудности приехме функцията на особен управител. Нещо, което в Германия и в Италия го направиха с рафинериите на сурските рафинерии, в България имаше огромна съпротива за това. Това е нещо като наблюдаващ управител, грубо казано. Не, не. Особеният управител практически контролира цялата работа на компанията в момента, в който правителството реши да го въведе. И Лукойл трябва да знаят и да са наясно с това, че не спазвайки европейските правила за работа, не зачитайки правилата в страната ни, се доближават до подобен тип мерки. Да, но това касае рафинерията, не пристанището. И ако говорим за данъци на Лукойл, би трябвало да говорим за данъците на самата компания от производство и продажба на горива от суров петрол. Таксите от рафинерията са, от пристанището са нещо различно. И те не са данъци, това са такси, които там, нали, влиза кораб, разтоварва и така нататък, обем някакъв. Да речем, заради смисъла на този разговор, и това ще го сложим в общия знаменател данъци. И плаща компанията, която стопанисва пристанището, някакви такси към държавния бюджет. Това го решаваме този въпрос. Оставаме върху рафинерията. И наистина от години се говори, че Лукойл не плаща данъци. Даже те заплашиха, и тук може би ще внимавате точно в словореда, нали, заплашиха всеки, който твърди, че някакви измами се извършват или контрабанда и каквото и да било, нали, ще мине през съд с това свое твърдение. Но така не, че беше в публичното пространство, се обсъждаше това, че Лукойл не плаща данък печалба. От друга страна обаче, логиката е такава, струва ми се, и няма да сгрешат тези, които го твърдат, че към бюджета отиват много други постъпления, примерно през данъци, свързани с работниците, които, нали, служителите и работниците на рафинерията, и от този... през, нали, техните заплати също отиват към държавния бюджет. Какви точно данъци в миналото се говореше, че Лукойл не плаща на държавата? Ами, те не са много тези, които влизат, защото, ако не се лъжа, там работят около 4000 души. 4000 души за най-голямото предприятие в България не е особено голяма, т.е. осигуровките и данъците от тези 4000 души. Така че, ако ще разчитаме само на това, пък Лукойл ще изнася за милиарди, няма да стане. Иначе това, което се случваше преди в Лукойл, и той в момента в някаква стъпка... Това ли е твърдението? Че ние нямаме контрол върху вноса, най-вече върху износа обаче, което пък позволява да се надгражда с твърдения за контрабанда. Вижте, ключовото тук е, че българската държава и ние като общество предоставяме на руска компания Лукойл достъп до нашия пазар, до нашите потребители, до 6 милиона души, от които голяма част имат автомобили, управляват тези автомобили. Ама той достъпа е по пътната артерия, не е през пристанището. Не, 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 момент, само да довърша обаче, че не забравяме мисълта. Да не се прекъсваме молбата. Освен това, те притежават монопол върху авиационното гориво. И сега, ние като страна слагаме само една рафинерия, която стои в България и има правото да продава на всички. На теория има някаква либерализация, т.е. на теория може да си вземете цистерна от Гърция, от Румъния или от Сърбия, но всъщност това е доста сложен процес
и Лукойл е монополист на пазара по отношение и на дистрибуцията. Много години политици управляващи си заравяха главите в пясък. В резултат на това Лукойл не само има достъп до море, не само има достъп до 6 милиона клиенти, които, от които всички те си купуват горива от нея. Лукойл е в доста изгодна позиция и на монополист да определя сама правилата и освен всичко друго най-ниски акциз в Европа, който е в България. Тоест, това са само предимства за Лукойл. Какво получава българското общество и ние от Лукойл? Получаваме една компания, която е направена да работи на ишлеме. Така наречен процесинг. Тоест, Лукойл го възприемаме като една шивачка, на която и дават плата. Тя има една шевна машина, ушива сакото и го дава. Само, че на нея плащат единствено за труда, който е бил за самото сако. Тоест, нашата цел е ние да имаме като страна, като държава, бенефити от това, че тази рафинерия се намира тук и тя в това монополно положение. А не печалбите, всички печалби да отиват в някакви офшорки, преди в Швейцария, сега в Дубай. Това може би е добре за собствениците на самата рафинерия, но не е добре за страната ни като цяло, защото тогава по тази логика ние може да дадем на още три рафинерии да си направят. Да се направят в България, да направим, да променим така нещата, че да няма монопол в дистрибуцията на горива на Лукойл. Да. И тогава те да бъдат в най-стиска конкурентна среда. То така трябва и да бъде. Само, че не. И тези всичките предимства Лукойл си ги използва, но не остават предимства за обществото, тъй като единствените данъци съществени, които се внасят, са осигуровките на 4000 работещи. Извинявам се, обаче то 4000 работещи в България... С тази логика съм съгласен, но все пак логиката е такава и струва ми се технологията е такава. Пристанище, суров петрол, рафинерия, пътна мрежа и бензиностанции в страната. Тоест, пристанището е на входа, то не е на изхода. Цените на горивата, това, което стига до нас, съответно той ДДС, нали, акцизите, те също се плащат от крайния потребител в крайна сметка, нали, защото производител и търговеца той си ги прибира после, грубо казано. Тоест, това, което се опитвам да се изясне е с какво връщането на контрола на държавата върху пристанището променя цялата верига, защото пристанището е преди рафинерията, след рафинерията сме ние шофьорите на бензиностанцията. Променя степента на прекалено силното влияние на Лукойл и подопечените му компании на пазара на горива в България, което е съществено и ще намали изкривяването на този пазар и пак да кажа, това е част от голям процес. Да. И е малка стъпка. Да, големи... това го разбрах в началото, го казах, че с колегата Димитров работите в тази посока. Да. Добре, това, което написахте преди два дена в Твитър, наистина за Ваню Танов, той, ако правилно си спомням сюжета от тогава, беше преди доста време покойния Ваню Танов, усилията му бяха насочени към измервателни уреди на акцизните складове. Нали? Правилно съм запомнил. Да. На самата рафинерия. Значи основният проблем там беше... На самата рафинерия, моя грешка, да. Това усилие ще бъде ли възобновено, защото то също е съществено важно, като говорим за разсеване на съмнения, че не знаем за какви обеми става дума, нали, влизащи и излизащи от рафинерията. То в голяма степен това съмнение приключва в момента, в който ние взимаме контрол върху пристанището, защото ще знаем точно колко петрол влиза. В момента на теория знаем, но реално ние не знаем дали е така, защото да си представим хипотетично, пускат се двама митничари. Между другото, там също има интересно развитие по време на служебното правителство по отношение на възможностите на нашите митници да присъстват на самото пристанище. Но това, предполагам, ще стане по-ясно в следващите дни. Но взимайки пристанището, ние ще знаем точно колко петрол влиза. Ще може да не е само петрол, може да са петролни деривати и така нататък, но ние ще сме наясно точно какво е количеството, което постъпва. И така много по-лесно ще бъде да няма никакви съмнения, че рафинерията по един или друг начин манипулира. Аз не казвам, че тя до сега го е правила, но има достатъчно индикации за подобни неща, включително и дейността на господин Ваню Танов. И вие помните каква съпротива имаше срещу това, което Ваню Танов правеше и на колко нива в държавата. Трябва да ви уверя, в момента е не по-малко. Но и благодарение на геополитическата обстановка и на много ясната воля в парламента и много ясното мнозинство по тези теми,
ние успяхме да прокараме това изключително важно решение. Чисто политическото измерение на това нещо, на това действие, усилие да бъде върнат контрола на държавата върху пристанището, отново, понеже все пак тези неща се случват и в една определена информационна среда. Говори се за верига от бензиностанции, които могат да бъдат свързани с Пеевски. Как изолирате този риск, това действие политическо, да не с Пеевски, а с близки на него хора, разбира се, да бъда максимално коректен и аз. Имаше такива публикации, най-малкото в социалната мрежа се коментираше. Как това действие, според вас, парламентарното решение, и то ще бъде приведено в сила от държавата, надявам се, няма да се впише именно в тези сценарии, които конспиративни или не, нали, трябва да им отдадем достатъчно така необходимата степен на основателни съмнения. Ами, вижте сега, аз не знам до степен, четох за тези неща и съм ги чувал, не знам до каква степен има истинност в тях. Тъй като самата готовност на ДПС да предприеме действия в тази посока също е, аз, нали, винаги когато БСП, ДПС, Възраждане и други партии подкрепят нещо, винаги обмислям от тази гледна точка какво, нали, what's in it for me, на английски израза, какво има вътре в тях, нали, за тях в това нещо. Аз съм съгласен, само че нашата игра в случая е да правим правилните неща. Това, за което ние сме обещали в кампаниите, това, което от години казваме, че ще направим. Свързано с руското влияние, свързано с определени руски бизнес интереси в България и така нататък. Това, че ДПС решава да подкрепи, а те ДПС и доста други интересни неща подкрепят напоследък. Трябва да кажа, че вместо да се опитвам да го тълкувам, просто предпочитам да продължаваме да правим правилните неща и докато ДПС ги подкрепят, това би било страхотно. Иначе да, възможно е да има някакви бизнес интереси, но те бизнес интереси с пристанище може пак да ги има. Аз съм чувал за тях, например, преди 2 години. И не искам да споменавам имена, но преди 2 години съм чувал, че определени бизнесмени, свързани с една или друга власт, една или друга партия и така нататък, имат интерес към самия Лукойл. Но това не означава ние сега да не си взимаме пристанището, защото видите ли, някой свързан с някой друг може да го купи или нещо подобно. Ние трябва да правим правилните неща и съм убеден в това. Точно за това и по наша инициатива въведохме особения управител в предния парламент, за да може самия Лукойл да не си прави иллюзии, че ще рекетира държавата по този начин. А пък ако в резултат на това подпомогне нечи интерес бизнес, няма отношение към тази работа, защото ние просто правим това, което сме обещали на хората, чието доверие сме поискали. Добре. Fair enough. Отново една хубава българска думичка или израз по-скоро. Въпреки това обаче, разтурянето на един договор, прекратяването на един концесионен договор, било той с политическо решение на главния орган в държавата, парламента, със сигурност влече след себе си правни последици. Да, общата политика на Европа е да ограничава възможността на Русия да генерира средства през енергоносители, през това, което е нейното основно оръжие, нали, суровините. Но Лукойл не е под санкции. Как точно политиката на Европейския съюз дава възможност правно това да не повлече негативни последици вътре в страната, ако бъде прекъсната тази концесия, нали? Европейския съюз няма да ни помогне при един арбитраж. Опростено, въпросът звучи така. Ами, не съм убеден, защото ние просто изпълняваме европейски регламент. Европейските регламенти просто се изпълняват. И тук дори няма и какво да се коментира. Защото, когато има такъв европейски регламент, той се изпълнява. Може да се коментира, например, защо правителството на Радев не го изпълни. И Какво, обратното го кой Николил. точно регламент? Това е въпросът. Кой точно регламент? Какво означава това? Защото наистина Лукойл не е санкциониран, не е в санкционен списък. Самия Лукойл Доколкото не е. мен ми е Само, известно, че да. има много ясен европейски регламент след започването на войната на Русия срещу Украина, който казва, в момента не мога да сетя точния номер, но който Да. казва следното. Стратегически обекти, свързани с руски компании, които са под контрола на руски компании, трябва да бъдат върнати на, сега импровизирам в момента, трябва да бъдат върнати на самата Това е държава и логиката, казвате. това е логиката на самия регламент. Не е въпросът защо ние изпълняваме европейски регламент. Въпросът е защо служебното правителство на Радев
не само не го изпълни, заобиколи го, за да даде отново контрола на пристанището в ръцете на Лукойл. Така че нека да, нека да има дело. Естествено, те имат право да заведат такова. И нека да видим какъв ще е резултата от него, само че има много ясен европейски регламент. Ние следваме европейски регламент, не правим нищо извън европейски регламент. Рискът от арбитражно дело, ако бъде загубено, са милиарди, нали? Загуби за държавния бюджет. Няма да са стотици милиони, със сигурност. Мисля, че за милиарди ще става дума. По-скоро не, дори в най-лошия случай ще бъдат до нивото на дерогацията. Дори в най-лошия случай те трябва какво да бъдат... Какво значи това? Дерогацията до края на следващата година за руски петрол. Но те трябва да бъдат доказани. Тоест, ако рафинерията продължи да работи, тя продължи да и се вижда, че... Разбира. Нека да го задам като въпрос. Да, прощайте, че ви прекъсвам, да го задам като въпрос. Тоест, дерогацията, която си издействахме, подобно на унгарците, до края на следващата година, при един евентуален арбитраж по отнемане на контрола на Лукойл, концесията, нали, прекратяване на концесионния договор с Лукойл за пристанището, при един арбитраж, евентуален, те ще трябва да докажат, че за този период ще претърпат някакви загуби заради неясно какви нарушени техни права, през това, че държавата ще контролира вече пристанището, което не означава, че достъпа им до пристанището ще бъде нарушен. Точно това така. Това ли е логиката на това действие? Точно така. Лукойл ще продължава да получава същите количества петрол през пристанището. Никой няма намерение да спира дейността на Лукойл. И никой няма намерение да... Ако има дело, то ще бъде, да кажем, държавата вдига 5 пъти таксите и Лукойл може да съди за това, че концесията му отнета, държавата е вдигнала 5 пъти таксите. И тогава разликата в тези такси, които държавата е надзела... Това ще бъде присъдено евентуално, да. Но това се отрази върху, защото ако аз бях един тясно заинтересован от успехите на моята компания, управляващ на дадена компания, аз ще кажа, нали, скъпи потребители на бензин в България, народен бензин 95, понеже държавата увеличи, първо ми отне възможността, нали, аз това да го правя при много по-изгодни за мен самия, за моя бизнес условия, второ увеличи таксите с хикс процента и затова горивата, нали, цените на горивата на бензиностанциите поскъпват с еди колко си стотинки. Срещу това държавата какво ще може да направи, защото това е напълно валидна логика, струва ми се, и всеки много търговец просто така би направил. Много просто, държавата няма намерение да увеличава таксите. Държавата няма да увеличава таксите. Ама държавата може да го каже, примерно, икономическия, финансовия, енергийния министър, но не и народен представител. Това трябва да го каже транспортния министър. Да, транспортния, окей, транспортния, да. Но по никакъв начин държавата няма намерение да увеличава таксите и да спъва дейността на Лукойл в България. Не, при цялото ми уважение и симпатия към народното представителство, вие не можете да говорите от името на правителството в този смисъл. Ами, що да не мога, след като съм част от една от политическите сили, които подкрепят... Разбрах. Тоест, през парламентарния контрол и възможности, които имате като народни представители, може да... Разбирам, окей. Мнение и разговорите, които сме имали с транспортния министър и в Министерски съвет, никой няма идея въобще да увеличава таксите така, че да събаря бизнеса на Лукойл, пък Лукойл, видите ли, да не съди заради увеличение такси, това са пълни глупости. Нищо подобно. Не искаме да нарушаваме ритъма на работа на Лукойл. Искаме пристанището и неговия контрол да си бъде в държавата. Това е стратегически обект. Искаме ние да си го контролираме като държава българска, не да е в руски ръце. Точка. Да, разбрах. Ами общо взето, на мен ми се изясни логиката на това решение. Дано всички тези съмнителни неща се развият по положителния начин, но най-малкото Мърфи знаем, нали, че ако има нещо лошо да се случи, то обикновено се случва, така че нали, имате готовности за едни такива негативни развития. Не коалицията, най-вероятно ще се формализира следващата седмица, поне така беше заявката и на Христо Иванов, и на Бойко Борисов. Ще излезем ли от този сценарий, в който, без да пращаме авторско право, ползваме на Самуил Петканов и неговите неновини, нали, терминологията с некоалицията? Тоест, отпаднаха ли всички притеснения около съдействието на ниво държавна власт, изпълнителна власт, между ГЕРБ, СДС и ППДБ? Сега, това с некоалицията е готино. Наложи се, хубав лаф, наистина. Факт е, Самуил Петканов е така изключително талантлив. Обаче това, което ще има, ще бъде един много ясен механизъм, по който това правителство ще съществува. И това в никакъв случай няма да бъде коалиционно споразумение.
Това ще бъде механизъм, който казва горе-долу следното. Ние искаме да влезем в еврозоната, влезем в Шенген, да променим конституцията, да направим конституционната реформа на прокуратурата, съответните закони за съдебната власт. И подходите за това са първо, второ, трето. Сроковете са първо, второ, трето. Това ще е този механизъм. В него, част от него ще бъде и начин на избор на регулатори, което е изключително важно. Защото в момента ние виждаме един леки залитания по отношение на регулаторите. Искаме да го изчистим този процес, да има много ясен борд. И вместо да се парцелира и да се прави квотен принцип на партиите, е това на тебе, онова на мене, всъщност да имаме ситуация, в която за всички е много ясно, да не използвам прозрачно, че стана малко вече така неудобна дума, но да е ясно за обществото, човека Хикс как е станал шеф на един конкретен регулатор. Има ли той съответната експертност или е някаква политическа квота? Ние не мислим, че трябва да позволяваме това да се случва с политическите квоти. И точно за това го искаме този механизъм. Това няма да е в никакъв случай коалиционно споразумение. Коалиционно споразумение е нещо съвсем друго. Това ли са трите основни регулатора? Не. Здравната каса, нали, не ЗЛК, какво беше, кои бяха? Сметна палата и БНБ. И БНБ, да. БНБ-то отпадна, не. Вече имаше избор, беше проведен. Не, не, не са това. Това са важни, важни регулатори, но продължаваме през есента с КФН, с КЗК, с КЕВР. Те са не по-малко важни, дори бих казал. То не е регулатор точно ВСС, но и там предстои, трябва да бъде... Да, но там, да, там сме в доста по-различни хипотези, но точно за това го искаме този механизъм, за да е ясно как се случват тези неща. Разбирам. И пак да кажа, само да кажа само изречение, нека всички да са наясно. Тъй като къде е справо, къде е без право, доста критики има към нас, че едва ли не сме се коалирали с ГЕРБ, че сме направили като реформаторски блок, нищо подобно. В момента, в който това, за което сме се разбрали, особено по отношение на конституционната реформа на прокуратурата, не се случи, си подаваме всички оставките. И оттам нататък да управлява който иска по начин, който иска. Но ние сме в цялото това нещо за да променим страната. Е, не, това с подаването на оставките, аз тук малко ще възраза пак не за да се заяждам, а за да изчистим технологично въпроса. Подаването на оставките може да бъде от министрите. Парламента може да гласува или не гласува, нали, доверие, недоверие на кабинета, може да състави или не състави при втори мандат, нали, но депутатите подават оставка, влиза следващия в листата. Не, не, има. Това има предвид, че министрите Наско Славов, премиерът Денко... Оттеглят се, да, оттеглят се от властта. И не само това, оттегля се парламентарната подкрепа, която на продължаване промяната Демократична България за това правителство. И това има още един въпрос, който е правен служебно правителство на парламента, а не да е коалиционно правителство. Има още един въпрос, който мен ме интересува, не толкова, защото съм лично ангажиран с казуса или пряко въвлечен в казуса. И то е, да, наистина, част от, нали, един руски генерал го казва това нещо, война от ново поколение, част от тази война от ново поколение, руска стратегия, доктрина по-скоро, информационната война, пропагандната война, хибридните операции, нали, дезинформацията и така нататък, това е ясно. Покрай участието на шефката на председателката на СЕМ в контракоментар, група журналисти, тя мисля, че нарасна в последствие, излезаха със становище, писмо, че са необходими промени в закона за радиото и телевизията. И да, тези промени и аз смятам, че са необходими, защото войната на Русия срещу Украйна очевидно промени информационната среда и информационния пазар също. СЕМ е един от регулаторите. Там необходимо ли е нещо да се прави? Ами от това, което аз знам, е, че колегите работят по промени, по законови промени. ЗРТ. Да, колегите, които са в Комисията за култура и медии. Окей, това е fair enough отговор. Няма да ви карам, нали, да, така достатъчно честен отговор, няма да ви карам в детали да навлизате. Знаете, не че работят. Да, защото не съм наясно, признавам си, че не съм наясно, просто не ми е тема. Иначе с радост бих навлязал в детайли. Не, не, това е достатъчно. Значи ще потърся някой от въпросите комисия, да видим за какво точно става дума. Ами, аз мисля, че изчерпахме темите, които ме интересуваха и въпросите. Благодаря за този разговор, за да обобщим в самия край. Ако позволите, обаче, една много важна тема, която остава малко страни. България прави едно от най-големите дарения на военно-техническа помощ за Украина. БТР-ите.
БТР-ите. Добре. Сега за някой това е смешно. Не е смешно. Важен акт, политически акт, важен. Да, чуваме какви ли не неща, но всъщност няма друга страна. Поне аз си направих труда екипа в Да, България, помолих всичките 32 държави подробно вся какво е дарила. Никъде не видях някой да дарила подобно количество бронирана техника. 100, нали? За 100 става дума? Около 100 ще бъдат, там ще прецени вече министъра на вътрешните работи. Може да са малко повече, малко по-малко. Но трябва да се види украинската страна точно колко ще бъдат. От какво има нужда, да, естествено. Да. Точно така, но ще бъдат със сигурност около 100. И това не просто ни отсрамва по отношение на всичко, което сме правили до момента. Това е много важен акт на подкрепа за украинската страна. И се надявам да продължим в този дух. Та искам да задам, да завършим с един обобщаващ от моя страна по-скоро обобщение, пък вие ще ме коригирате, ако нещо не съм разбрал правилно или не формулирам ясно. Казва се завършването на държавния контрол върху пристанището Росенец. Той е част от един цялостен процес, който, казвате вие, върви. Той няма пряко влияние върху цените на крайните, нали, цени на пазара, на крайния потребител, шофьорите на автомобили, но е, пак казвам, част от някакъв процес, върху който работите. В този процес се включва и евентуално концепция за възможност да се ползват и други акцизни складове извън територията на България, в Гърция, в Румъния, които са също членове на Европейския съюз. И също така положителното, освен политическият акт, че той е в синхрон с обща политика европейска, положителното е, че приходите за държавата може да се увеличат през по-стриктно събиране, не увеличаване, а по-стриктно събиране на таксите за това, което влиза и излиза от това пристанище, и разбира се, оттам и по-добрия контрол върху дейността на рафинерията. Това ли е обобщението на нашия разговор? Това е 90% от целите, които сме си поставили. И не също така... Да. Не защото тук говорим за някаква конкретна руска компания, а защото всяка компания трябва да работи по този начин. А това, че е руска в момента, е риск за България, за това, че на някой в някакъв момент може да му хрумне да спре, например, производство в тази рафинерия, и да напомня, че в Италия и в Германия този проблем си го решиха и тези рафинерии просто вече не са руски. И също така, според вас, риска от негативно развитие на арбитраж срещу България е контролиран, предвиден, и той се свежда до възможността на Лукойл да докаже евентуално пропуснати загуби и ползи за периода на дерогацията, до края на дерогацията, което е в края на следващата година. И това ли е? Точно така ли е? Да, защото ние изпълняваме, дори да няма общо с дерогацията, ние изпълняваме европейски регламент, точка. Вече ако искат да си следят Европейската комисия, да правят челни стойки при тях, нас тази работа ни вълнува. Благодаря много. Ивайло Мирчев, народен представител, 49-то Народно събрание на Републиката, енергийната и... Коя беше комисия? Комисията по отбрана. Комисията по отбраната, да. Благодаря много за това участие в контракоментар. Успех, ще следим и със сигурност пак ще ви поканя, когато има развитие по въпроса. Благодаря. Благодаря много. Благодаря.